През лятото, докато си купувах сладолет, се пазарях с младежа за чтанда да ми сипе в голяма фунийка една малка топчица. Той ме погледна разбиращо и философски каза: да, преди си мислех, че жените мечтаят да срещнат голямата любов, но откакто работя тук, съм убеден, че голямата им мечта е да ядат без да напълняват. Ако и вие сте пазили нелепи диети, какви ли не режими, и все си ходите гладни и, да кажем, закръглени, следващото видео е за вас. То е и за всички, които искат да бъдат просто по-здрави. Ще ви срещнем с доктор Огнян Пелов, който е специализирал и работил в Южна Африка. След това отива в Канада при индианците Кри, където, освен че лекува, стига и до трето място на световния шампионат по кучешки впрягове. След това се връща в България и сега лекува безплатно своите съселени в село Лазарово, където се е установил. Питахме го какво го подтиква към всичко това. Аз си отидох на село, започнах да си оправям двора и къщата от родителите ми. Останало, това е родното село на татко. И така живеят там, така и така няма кой да ги лекува тия там бабишки и някой друг старец, още жив. Много малко млади хора. Не ми пречи да отделя един ден в седмицата и да ги лекувам. Да не говорим, че в Канада много мои колеги ходиха напълно безплатно, безвъзмездно, по 6 месеца да лекуват в третия свят, като Афганистан, Африка, лекари без граници. Да дадат нещо и те на света. Там, където има нужда. Аз реших, че България е много по-зле в някои места, отколкото Афганистан. Така че, така и така съм си на село и като гледам състоянието на нещата, то не е по-добро, отколкото в Афганистан. Само дето не се стреля и не падат бомби. Откакто се върнахте от Канада, вие станахте доста известен в България с здравословния си метод за отслабване и сме поканили вашата успешна, може да се каже, вашия добър пример, Александра, която иначе е телевизионен продуцент. Да. Тя е един от тях, един от примерите. Александра свали 40 кг за 6 месеца. Толкова ли? 9 месеца. За 9 месеца. Да. За 9 месеца, като аз наистина, може би 5 или 6 години правих какви ли не опити да отслабна. Нещо, което изключително много жени преживяват. Описах го това в книгата си. Описах го толкова откровенно, че когато я прочетох за редакция, помислих даже и сложих забранено за мъже, защото много искрена изповед стана. И всъщност се оказа в последствие, че много жени минават през това. Много опити, сваляме килограми, качваме килограми, сваляме килограми и накрая стигаме до болести. И след всички възможни начини, диети, включая и хапчета, включая вече усещане за много неприятно разболяване, сърце, депресия, недоспиване, въобще доста сериозно положение. В един момент аз реших да намеря трайно решение, истинско решение. И доктора сподели всъщност. Аз съм неговият, да кажем, първи пример за България, но аз така се запознах с него. Негова пациентка в Канада сваля 38 кг. И аз започнах да вярвам на системата на доктор Пелов, защото тази негова пациентка не ми рекламираше, не ми продаваше нищо. Интернет наистина е залят от безумни предложения, реклами, кой ти продава добавки, някой ти добава програми за фитнес, всяко нещо продава. Козметика, бързи решения, едва ли не моментните решения, така, вълшебното хапче. Но там, след като преминах през всички тези мъки и нито един от тях реално не работи, а става по-лошо, и се връща отново и отново и отново, стигнах до 100 килограма. Тогава аз видях истински случай и една моя просто позната, просто пред очите ми видях как се промени и не продавайки ми нищо, тя ми разказа за какво става дума и аз тогава и повярвах. Ето това е истината. Истината. Обърнах се към истинската история и така се оказа, че всъщност тази система е на българин в Канада, който
След няколко месеца, след като аз вече започнах системата и вече имах тези успехи, се прибра в България и направи поправки по моята работа. Тоест, тогава аз разбрах една много шокираща истина, че думата воля е изключително грешна, няма воля. И разбрах нещо, което обърна мисленето ми, а това е, че не е страшно това, което не знаеш, а всъщност страшно е това, което си мислиш, че знаеш. И оттам нататък започна промяната ми. Не е въпросът до отслабването, а са оздравяли и са променили начина си на живот и върват към хармоничен живот, хармонично тяло, защото във всъщност истината за системата е, че не е идеята да отслабнеш, идеята е да оздравееш, а отслабването е страничният ефект от оздравяването. Вашата книга се казва "Размерът има значение". Да. Нека да я покажем. Само, че всеки, когато си мисли за отслабване и оздравяване, си мисли и за размерът на усилията. А пък вие казахте, че няма нужда от воля. Сега нека доктор Пелов да обясни как така неговата система премахва волята и същевременно премахва килограмите. Системата не премахва волята, премахва необходимостта от изпитание на волята. Има разлика. Не е нужно воля там, където нещата върват естествено. Когато нещата се основават на грешните понятия, както например тая безумна, подчертавам, безумна хранителна пирамида. Така е, ще ви трябва много воля. Тя е преобърната надолу с главата. Всяка диета може да ви накара да свалите 20 кг. Обаче вие до кога може да бъдете на една диета, която непрекъснато ще ви тества волята? Тая воля в един момент ще се сруши, ще се сгромоляса, ще имате семейни неприятности, ще имате служебни неприятности, децата нещо или внучетата ще ви скъсат нервите. Тая воля не може да вечно да се поддържа в бойна готовност. Аз задавам въпроса, добре, защо ни трябват усилия на волята, ако е нещо естествено за нашето тяло? Не би трябвало да има нужда да си изпитваме волята. Дайте пример, да речем един примерен ваш дневен режим. Няма такъв. Качването на килограми е признак на това, че нещо не е наред. И затлъстяването само по себе си е болестно състояние. За съжаление, то не е само по себе си изолирано болестно състояние. То върви ръка за ръка с много други неща, с високо кръвно налягане. Какво всъщност качва кръвното налягане? Защото то решава да тръгне да върви нагоре. На каква основа? Не искам да задълбавам тук в биохимия и в физиология, да не оттечавам зрителите. Просто да задаваме въпроси. Защо? Защо има коронарна болест на сърцето? Или атеросклероза, или инфаркти, които са свързани неща? Дали само холестерола е виновен и дали въобще холестерола е виновен за инфарктите на миокарда? Човек трябва да задава такива въпроси. В края на краищата затова е разликата между науката и вярата. Вярата е вярваме. Това е Слово Божие. Науката всичко трябва да се тества, се подлага на съмнение. Кажете същината на вашия хранителен режим, идеята, за да могат да разберат хората. Представяме си, че това ви е чинията. Малко по-големи размери, тая от кафе. И разделяме на 4 квадранта, на четвъртинки. Една четвърт, не повече, трябва да бъде месо, ако сте месояден. Средно, може днеска да е половината, утре нищо. Има пости. Сега се задават по някое време великите пости. Това са други неща. Осреднено, не повече от една четвърт. Трябва да бъде месо. Тук се включва и рибата, между другото. Поне една четвъртинка мазнини. Поне. Което ще речем, че поне половината от калориите ви в режима ще бъдат от мазнини. Какви мазнини? Зехтин? Зехтин. Свинска маса? Така, точно. Вие го казахте. Свинската маса на времето беше низвергната и обвинена във всички бъди и сърдечно-съдови заболявания. Оказва се, че това просто не е верно.
Оказва се, че производителите на олио и на маргарин им е било от полза да елиминират от пазара свинската маса. И половината, която остава, това са зеленчуци. И тук там е плодове. Казвам тук там е плодове, защото там има много сладки неща. Препоръчвам първите 3 месеца никакви плодове, за да може да се рестартира този компютър. Това означава и никакъв въглехидрат, така ли? Ама вижте, зеленчуци са пълни с въглехидрати. Как така? Карфиола, киселото зеле. Влизат ли в... Да, така. Картофите са особен случай. Картофите, когато се сварат и изтинат и не се подгреят, те наричат resistant starch. Това са скорбяла, която бавно се усвоява и бавно се абсорбира от червата и няма проблеми с инсулина, но след 3 месеца от началото. Искам в началото да има изчистване или да му казват детоксификация на хубав български език. Книжова детоксификация. Тук е модерен детокс. Детокс, той е същото и там. Ние копираме. Copy-paste. И затова сме на този хал. Ама понеже копи-пейст са и всички нитрати, торове, каква ни е гаранцията, Да, че не ядем някакъв буклук и се опитваме да пазим диета? Както стана дума за нитрати, никакви колбаси. От най-ефтините крайвиши до най-скъпите луканки. Органичното земеделие е нещо, което е много противоречиво. Доколкото елиминира изкуствени торове и особено ГМО, генно модифицираните извратени организми, то е добре. Но да ви призная, в Канада чесъна не лети. Няма вкус. Има някакъв там. Много бледо подобие на българския чесън. Там мога да режа лук без изобщо да плача. Прибрах се в България и казах, голяма работа тук. Това не е било същия. Така че ние на тая благословена все още земя, ние все още ядеме нещо, което е близо до истината. Това искам да кажа. Зад океана и кажи, че е органично. Това няма вкус, това не лети. Вие щом не плачете, когато режете лук, това не е лук. Повтарям. Ако не плачете, когато режете лук, това е лук ементе. Отивате вие в плод зеленчук, да речем, в някои от хранителните вериги. И то не мирише, няма миризма. Ако искате миризма, идете при перилните препарати. Там ще има миризма. Щом като няма миризма, няма да има вкус. Щом като няма вкус, няма съдържание. Виждате ли колко е простичко? Елементарно. Идете на село. Или на тия пазарчета, ето като отидете и тия, особено август, септември, тия чушки миришат само като влезете в пазарчето. Но то е истинско. Тия домати, те миришат. На домати. И това нещо е пълно със съдържание. И освен това е много вкусно. Като си купите кокошка или падица от частник, който не ги е наблъскал с хормони и с антибиотици, и той има вкус. Бавно увира. Защото не е от тия бройлерчета. Защото е видяло слънчева светлина през живота си и е клъвнало някой друго червиче и мушица през живота си и е живяло що годе пълноценен пилещи или падащи живот. И е придобило всички тия благини, които му се полагат и които ние след това усвояваме с огромно удоволствие. Казвате, че сте съчетали във вашата система древни български традиции и традициите на индианците Кри, при които сте работили много време. Как ги съчетахте? Те имат една и съща основа. Народите навсякъде по света. Баба Ванга казва, че тези билки, които са расли на българската земя, могат да влияят добре на българите, а пък индийците да си ядат индийските билки. Аз не знам, не съм чул баба Ванга да го каже. Да, хора твърдат. И за мен твърдат най-различни неща. Включително и че препоръчвам канела. Не отричам. Канелата е хубаво нещо. Аз лично не обичам вкуса за себе си. Но, ако искате канела, безвредна е. Даже е полезна. Това ли ще пише във вашата книга, която пишете сега, "Болезнени истини за здравето"? Това е едно от нещата. Те много неща ще имат вътре в нея. Най-вече ще разбиваме клишета. Като, например, това, че мазнините са вредни. И дебелеете от мазнини, и ще те ви качват холестерола, и те ви предизвикат инфаркт.
Ще разбиеме клишето, че тютюнопушенето е толкова смъртоносно. Да, цели 14% от смъртността се дължи на тютюнопушенето. Цели 14%. Знаеш кое е на трето място? На първо място са инфарктите, на второ място други неща, на трето място правилно предписани лекарства от лекари. Не лекарски грешки. Правилно предписани лекарства, които обаче си взаимодействат и се получава летален изход. Така че, да, цигарите са вредни. По-малко вредни от лекарите. Сашка, вие продължавате да спазвате този хранителен режим. Той като че ли е за цял живот. Такова ли е положението? Когато получиш възможността да ти се отворят очите, трудно след това ги затваряш. Когато усетиш истинския вкус на домата, просто не можеш да си помислиш повече да отидеш и да си купиш тук набързо. Когато изчистиш един път тялото си, аз го направих на една възраст вече на 43-44, т.е. даже на възраст, която така доста напред, доста дълго време съм се тровила и успях да се изчистя. В момента, в който изчистих, в момента, в който усетих силата тялото ти да се справя само, да има енергия. Знаете ли кое е странното? Странното е това, което хората не могат да разберат. Търсейки решение да отслабнат, те всъщност се тровят още повече. А когато тръгнеш да оздравееш и си изчистиш тялото, в един момент, някъде около 28-я ден, в моя случай, при някои хора идва малко по-късно, при някои по-рано, при някои реагират на първа седмица, някои реагират на 6-я месец, зависи колко са си натровили тялото. В един момент просто като че се отпушва живота, просто тялото ти започва да живее, тялото започва да се справя. Тогава по никакъв начин не ти минава през главата повече да се тровиш. Когато усетиш тази енергия, те всички мислят, даже и доктора ме критикува, че съм написала в книгата си как аз буквално във второто 3-месечие от моето оздравяване, аз така го наричам отслабването, моето оздравяване, аз не можех да изляза от фитнес залата. Това беше грешка фитнес залата като фитнес зала, защото след това открих агрофитнеса, което всъщност е благодат. Аз не можех да спра да тренирам, да се движа. За такава енергия говоря. И в този момент, в който ти усетиш, че тялото ти е чисто, изведнъж ти проглеждаш с други цветове. Давам пример. Аз вече, колкото и смешен да е този пример, заспивам веднага, нямам нужда от телевизор, нямам депресии, нямам мигрени и не ми става лошо в кола, например. Давам пример. Буквално на мен не ми става вече лошо даже в кола. Аз не съм пила антибиотици и хапчета, освен за глава, 2 или 3 пъти, от 2 години. Не съм се разболявала, което означава, че в момента, в който един човек осъзнае, усети чисто тялото си и усети как тялото му само по себе си, защото е чисто и здраво, дава възможно най-верните сигнали. То ми казва какво да ям. Аз не държа режим, аз не следа вече какво ям. Аз просто слушам тялото си, правя това, което то иска. То даже не иска и да си помисли за моментите, в които аз съм яла консерванти, съм се тъпкала с неща, които, съжалявам, че ще го кажа, обаче ни го рекламират. Аз може ли само да се включа малко? Става въпрос за бързото ослабване. Бързото ослабване е груба грешка. И стана дума за енергия. Сега, в човешкото тяло, в мазнините, това е депо на токсини, на отрови. По този начин те са изолирани от това да ни въздействат. И това е една от защитните функции на мазнината в човешкото тяло. Да събира тези фосфорорганични и други отрови и изолира от кръвообращението. Когато много бързо отслабнете и стопите тия мазнини, вие в кръвообращението, в организма изпускате всички тия токсини, всички тия отрови. И това няма да ви повиши енергийните нива. Напротив, то ще ви се сипе. Бързото ослабване е изключително вредно. Вие като си смените метаболизма, ще ослабнете по един
много елегантен и безболезнен начин. Ето, това е идеята. Идеята е, че няма воля. Просто правя това, което е естествено за тялото ми, това, което е природно, нормално. Винаги съм казвала следното: всички ние всъщност сме победители. Тоест, ние сме наследници на победителите в естествения отбор. И хилядолетия назад, нашите предци, това са победителите, защото са оживявали дечицата, които са били по-здравите, оживявали са тези, които са били по-способните да оживеят. Тоест, ние сме техни наследници. Ние сме венецът на природата, уча и богословие. Ние сме наистина съвършени, защото сме по Божия образ и подобие. И в един момент идеята е просто да не пречим на това съвършено тяло, а да му дадем шанс то да прави това, за което е създадено. Това, което доктор Пелов в своята система сега се опитва да обясни, и вече правим семинари всяка неделя, събота или неделя сме в провинцията по покана на читатели и почитатели на системата, които вече живеят по този начин. Всъщност той се опитва да им обясни нещо, което ние сме забравили тук в България. Началото на функционалната медицина, началото на базата, която в световен мащаб приемат за здравословен начин на живот, идва от България. 1908 година Илия Мечников прави изследване, с което той печели Нобелова награда, който изследване се отнася за метаболизма и за имунната система, как работи. И се оказва, че всичко това, основата на модерната медицина, която търси причините и ликува причините, основата идва от България. Той в момента проповядва здраве, връщайки това, което е излязло от България и поставило основата на функционалната медицина. Точно това е разликата. Не става дума за диета, а става дума за отношение към себе си, уважение към традициите, нашите традиции, които всъщност са безценни. Хилядолетия те са държали българина на много добро здравно ниво. Когато Илия Мечников идва в България след освобождението, открива впечатляващо здрав народ, прави своите изследвания и факт е, ние сме направили по онова време не само икономически бум, ние сме направили и демографски бум. Ние сме били Швейцария на Балканите, което не са празни приказки. Всичките тези знания в момента ние не сме ги загубили тук, ние просто сме ги позабравили. Доктора, отивайки навън в чужбина, срещайки се с индианците, срещайки се с зулу народите, срещайки се с светила и в Южна Африка, и в Канада, открива, че най-ценното нещо е това, което е традицията на това място. Това, което индианците са живяли и са наследили. Това, което ние сме живяли, начина по който сме живяли и сме наследили, това е най-ценно за нас, най-ценно за тях. И основата е една. Просто трябва да бъдем по-верни на традициите. Трябва да повярваме на предците си. Докторе, да кажете нещо за финал и за онези прочути 7 стъпки, които трябва да направи човек към себе си, за да приложи вашата диета. То не е диета, а режим. Стъпките са елементарни. Първо вземате решение, че сте в грешната гора. Не в грешния път, в грешната гора. Това, като го разберете и се самоуточните със себе си, че всичко това, което го знаете, всъщност не е така. Това е много важно. Вземате решение да вземете нещата в свои ръце. Вземате решение и излизате от тази грешна гора и започвате да търсите пътя. Аз не твърда, че моята система е съвършена. Това, което твърда, че тя безспорно дава прекрасни резултати. Чухте какво каза Александра, нали? Красотата идва отвътре навън. А ако отговорите правилно на въпроса на страницата ни във Facebook PIT на латиница, Оздравей на кирилица, някои от вас ще получат книгата и размерът има значение. До следващата неделя отглеждайте красивите си мисли и ще видите колко ще се разхубавите.